Ма то знаеш колко беше тогава инсейн наистина. Някой тъмън като ти е мокър гази, като пръднеш брат, ти е някаква много инсейн пръднята. Педерас! Педерас! Пръмна. Що продължавате това? Знаеш кога беше първото ми стъпване в едно? Отивам, брат, да ме взимат за плуване. И брат, буквално преди да вляза в колата, стъпих на лайно. И брат, отивам на плуване. И брат, Игра си. чакай, айде, добре, айде, съм малко да те побия с коджито. О, това го клипам, не мога ми кажеш две, брат. Абе, какво? Абе, Как се чува вибратор? Да, бе, точно това ти кажа, имам то вече вибратор газа и спички. Как му е с такъв педерас? Не бе, не са насрай бе. Всеки път го правиш. айде до утре. До утре. Знаеш какво? Какво? Кой затвори последния гей?